Това е парцел отстрани, който говорихме. А от тук започва техния парцел. И от това дърво насам. Къщата е настоящата постройка на майката на мъжа. Парцела продължава реално до края на самата къща и където виждаш тази стена, тухлената старата, той е вече съседния парцел. Така, тая постройка, ето тази постройка, ще падне. В смисъл, тя ще я съборят. Тя е някаква стара по някаква причина. Така, това е все още оградата на самите хора. Тук минаваме през основния им вход, като реално това е свободната част на парцел, където трябва да се планира вече там фундамента и така нататък. Къщата, както ти казах, 10 на 10. Терасата е отделно. Терасата е 11 метра мисля, че на 2,5, нещо такова. И сега ще покажа отзад.